Добър ден. Може ли само багажника да сложим? Много ли е багаж? Ако не ви притеснява, може ли на седалката? Ако сложи го тук. Добре, прием, запад 7. Отива. Чакай да намерим местенце. Майко, представяш ли да не сте и само да не сте? Айде, Андрейка, влиза. Не. Тя има и някакви баба ти. Запад, какво? 78. Към запад е 9. Абе, аз не знам, дигна ми ръка и аз викам здравей, ама кой си, що си? Не виждам. А че вкъщи, че направо ти казвам. За една седмица. Леле! Това колегата, къде е детенцето на 7-8 месеца, като се удари в раката, па цепни, па Майко, тия деца не тичали теб помощи. Де това от Дромохар, къде е такава жена, не съм срещала, разбира се, за какво говорим. Спокойствие. Какво спокойствие? Значи детето се събужда, става. Тя не го завива. А по устата да не ти казвам. Значи нейното дете като спи тишина. Нашето като спът треска. Слуш. И не можеш да я надговориш. Да не се връщам. Ти работят, а? Не, много мъчи. Ай, ще спинка. Аз на ходене при Марека ще купа антибиотик. Да. И това би трябва да почне На 12 часа каза. Не, може и после да го почне. Да. Така ми изглежда, че той същия антибиотик, къде той не го беше изписал. Дето се разпада? Не. Вместо плацета, Ага. където го беше изписал. И нещо друго казаха ли? Не, каза, че е добре. При нея е проблема, че не може да се открие болестта от един път. Защото имунната й система е силна. Добре.
Айде сега с баба, аз ще взема багажа. Показваш ли, че не? Казваш ли, че кашкаш? Айде бързо с баба, че... Няма проблем, довиждане. Първите къщи. И 9-7 е на 3.